Бейгъл с яйце и авокадо. Необходими продукти: един бейгъл можете да използвате класически или пълнозърнест, 2 яйца, половин авокадо, 2 резенчета домат, листа спанък или рукола по желание, малко сирене или кашкавал по желание, сол и черен пипер на вкус, една супена лъжица масло или зехтин за готвене. Инструкция: запечете бейгъла, разрежете бейгъла на 2 половини и ги запечете леко в тостер или на тигън, докато станат златисти и хрупкави. В малък тигън разтопете маслото или загрейте зехтина. Разбийте яйцата или само едно, ако предпочитате. Добавете сол и черен пипер на вкус и ги изпържете, докато станат готови по ваш вкус. Можете да ги направите на очи или омлет. Намачкайте авокадото. В малка клупичка намачкайте авокадото с вилица и добавете щипка сол, черен пипер и няколко капки лимонов сок за свежест. Сглобете сандвича, намажете двете половини на бейгъла с намачканото авокадо. На долната половина сложете яйцето. Добавете резенчета домат, спанак или рукола и, ако желаете, малко сирене или кашкавал. Затворете сандвича и сервирайте веднага. Тази комбинация от авокадо, яйце и хрупкав бейгъл е идеална за закуска или лека солена закуска през деня. Авокадото придава кремообразност, докато бейгълът и яйцето добавят текстура и вкус. Да ви е сладко, последвайте ни за още видеа, подкрепете мен и канала, това е важно за мен. Оставете коментари и пишете какво искате да видите.